Окей, айде сега, това ще е още едно видео на български. И днеска ще се биеме срещу Естефания. Естефания. Еми да. И тя ни е последната. Срещу после Кърджито. И тя е на челенджинг. За това мисля, че ще я биеме. Той може Ford да бие. GT. Тя има Ford GT. Леле, нямам думи. А ние имаме Пагани. Нямаме Пагани Зонда. Не Пагани Зонда, Пагани Хюарда. Хюара. Хюарда. О май гад, почти я бихме. Да бихме. Еме я бихме. И сега, щом я бихме тая, може да се състезаваме срещу Кърджито. О, леле. That's called Estefania is like my personal guard. I don't like seeing her get on, but now you gotta face me. Значи трябва да се състезаваме срещу тоя глупнак. Кърджито слушалка джеста. Карлито не. Не Кърджито. Еми, чакай да видим какъв Бензина. Сега ще имаме бензин. Еми, върни го. Чакайте да изчакаме. Абе, върни го. Я да видим Кърджито, който ни е на екстрим и няма после пак да има бензин, защото той ни отнема 2. Да видим Daily Battle. Екстрим. Епсис, това е Daily Battle. Това е Daily Battle. Ето го. Той е на екстрим. Няма начин да го биеме. Има начин, не да. Еми, Какво аз тук това видях? ще е всичко. На тия 5 пак видях Кърджито. Това беше всичко за този път. Но сега ще играем един път ледър. Добре, май няма да играем. И благодаря, че гледате моите видео. Обичайте, лайквайте и имайте хубав ден! И направете един комент, един-два комента долу в комент секшена и сабскрайбвате на моя канал за още Цесар. И това е всичко за този път. Чао! Have a good day!